Разговаряме с централния защитник на Берое Владимир Зафиров. Господин Зафиров премина една част от подготовката на Берое. Оценката ви за нея? Точно оценка аз не мога да дам, просто мога да кажа, че мина доста добре лагера, всички здраво тренирахме, се подготвяхме. Мисля, че направихме ползатворен лагер и всичко мина много добре. Вече изиграхте една контрола с доста силен съперник. Няколко думи за нея. За контролата мога да кажа, че се представихме като за първа контрола на доста добро ниво. Играхме срещу доста сериозен противник. Всички момчета така се опитваха да покажат най-доброто от себе си. Имаше и много добри моменти, имаше и грешки. Надяваме се тези грешки да ги изгладим в бъдеще и да се представяме успешно в мачовете. Утре предстои втора контрола срещу полския отбор Загребе. Някакви очаквания за нея? Нямам никакви очаквания, предвид това, че виждаме какви са и условията в момента. Три дена ни спира и да вали. Нямам представа как ще изглежда този матч. Дали ще е само силов футбол ще игра или ще има някакви достоинства в този матч. Надявам се да победим и да изпълним изискванията на треньора, които ще ни постави. Смятате ли, че Берое ще се представи по-добре от първия полусезон? Убеден съм, че доста по-добре ще успеем да се представим през втория полусезон и да не се случва повече така, да разочароваме нашите фенове по този начин, като направихме 7 поредни загуби през първия. Убеден съм, че доста по-добре ще изглеждаме и ще имаме доста успехи. Благодаря.